Благодаря Ви, уважаема госпожо председател. Уважаеми министри, уважаеми народни представители! Днес са поредните промени, персонални, в Министерския съвет. И за широката публика, и тук в Народното събрание, основният въпрос се свежда до персоналните качества на предложената за министър госпожа Захариева. Никой от управляващото мнозинство не иска да дискутира, не иска да коментира как от тук насетне ще се развие политиката на правителството в областта на съдебната власт, в правосъдието. Как ще взаимодейства правителството със съдебната власт. Как ще взаимодейства и какво ще предложи на вниманието на Народното събрание като законодателство правителството. Има ли някакви промени във вижданията на така наречената стратегия от 2010-та, приета тогава по рекламни съображения от Министерски съвет, в легислатурата днешната внесена пак по рекламни съображения в началото на годината, за да обоснове промени в Конституцията, изгубена една година за първи проект за промяна на Конституцията и втори исторически компромис, който видяхме преди няколко дни как приключи с оставка на правосъдния министър. Това са тежките проблеми на политиката в областта на правосъдието в България. Няма виждане как смята правителството и със своя представител във Висшия съдебен съвет от тук насетне да подобри функционирането на Висшия съдебен съвет. Няма отговор защо предишният министър, който си подаде оставката, не намери възможност да убеди Висшия съдебен съвет, Върховния касационен съд да изпълнява своите конституционни функции, да внася тук, за да се реализира отчетност доклада на Върховния касационен съд и на Висшия съдебен съвет. Странно мълчание, което показва само едно, че дори и днес персоналните проблеми, предложени от премиера, за които той очевидно не желая да се яви в пленарна зала, да ги мотивира и защити персонално, са пореден опит за закрепване на ситуацията в изпълнителната власт. Закрепване на една провалена политика, за която няма никакви шансове, че има виждане как да се излезе от нея. Какво да се направи в областта на затворите, които в момента са в изключително тежко състояние, препълнени. Какви са вижданията на правителството, които трябва да се реализират от министъра, който след малко ще бъде подложен на гласуване по отношение на наказателната политика. Когато осъдените за изтърпяване на наказания чакат с месеци и с години да влезат за изтърпяване на наказания. Как се постигат целите на наказанието? Има ли средства в бюджета и има ли подкрепа в правителството за обръщане внимание точно на тази част от политиката в сектора? Не. И след като е не, след като няма отговор на всички тези въпроси, очевидно е, че става въпрос за едно формално гласуване, за една имитация на стабилност и окомплектовка на кабинета. Сакън, дали ще е министъра в оставка или ще се избере нов министър, нищо няма да се промени. За политиката нищо не се говори. Уважаеми народни представители, това ще продължи да генерира нестабилност не само в сектора правосъдие. Нестабилност, която и нашите европейски партньори всеки ден виждат и се чудят вече на какъв дипломатичен и недипломатичен език да ни казват какво да правим. Вчерашното признание на министър-председателя за пълна неспособност за решаване на проблемите в сектора на правосъдието с поканата на европейски експерти да дойдат в България да ръководят правосъдието. Това е един фундаментален принос в историята на България към реализиране, удължете времето само. Да, да, удължен. Имате в реализиране на политиката в областта на правосъдието. Това е едно признание, че днешното предложение за окомплектовка на кабинета има само формален характер. А истинското намерение да докараме експерти от чужбина да решават проблемите в сектора.
по-голямо признание за неспособност на правителството да се справи с този сектор не би могло и да има. Ето защо ние от БСП Лява България няма да подкрепим тази персонална промяна. Няма да я подкрепим, защото и свет не е, всичко ще си остане по-старому. Без политическо виждане, без ясни хоризонти, без разбиране за необходимите големи законодателни проблеми, които са нужни за едно по-справедливо, бързо правосъдие в България. С объркана ситуация във Висшия съдебен съвет след конституционните промени, с неясноти, ще има ли оставки там или няма. От сутринта чувам по радиото, че членове на Висшия съдебен съвет се канали да излизат от там. Това са все въпроси, които някак са страни от персоналния въпрос за госпожа Екатерина Захариева. Ние категорично, като истинската опозиция, няма да подкрепим персоналните промени в кабинета и заявяваме много ясно. Правителството на Борисов няма виждане и разбиране за политиката в този сектор. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаема госпожо председател. Уважаеми господин Славов, хубаво е, че декларирате, че не знаете къде сте. В управлението, опозицията, сърдите сте, исторически компромиси, конституция и опозицията ви е виновна за това, което вие заквасихте един път, докарахте го до никъде, втори път, голямо историческо мнозинство, пак сте недоволни. И някаква група, някаква сектичка тук в дясното пространство постоянно търси оправдание, не знам пред кого, защото няма нужда да се оправдавате, никой не ви слуша. Няма нужда пред кого за собственото си политическо бесилие и очевидна неопределеност. Къде сте? В опозиция или на власт? Къде сте? Вие не знаете къде сте, а искате да убедите хората къде сте. Мерси.